Летнишко съкровище. Населено с траки и гръцки полиси, Одриското царство, както пише Тукидид, се простирало от Абдера към Черно море до устието на река Дунав. В началото на 5 век през земите му минават походите на персийската армия и оставят своите гарнизони. Точно те карат одрисите да създадат дълготраен съюз с гърците. Май 1963 година в землището на град Летница местни жители откриват 23 позлатени сребърни апликации за конска амуниция. Разнообразието подсказва, че са правени по различно време и от различни майстори торевти. Едни са ажурни, други с рамка и фон и за пръв път в тракийско съкровище се виждат скитски мотиви. Присъствието им в една находка подсказва, че са били собственост на един човек, а датирането е по времето на одриския владетел Котис I. Това е периодът на последния голям възход на Одриското царство. Съкровището от Летница е едно от първите, в които присъстват грифони. Комбинацията от царствената сила и благородството на лъва с бързината и зрението на орела направили грифоните идеален символ за аристократичните гербове. Най-древните са открити в светилища и гробници в Египет, което предполага, че това същество се е смятало за дух-пазител. Откритите предмети ни разказват за религията и воинското изкуство на древна Тракия. Тракийският конник е божество или герой, най-често наричан просто Херос и почитан в множество светилища от римската епоха. Образът му се среща върху разнообразни артефакти, но винаги отпраща към царската идеология или тракийските култове и мистерии. Традиционно е представен в ловни сцени сред реални или мистични животни и богове и богини. Иконографията на този образ претърпява развитие и продължава да живее в християнското изкуство, където като конници-войни се изобразяват свети Георги Победоносец и свети Димитър. Върху 15 от апликациите на съкровището основен образ е богиня с дълга дреха, която гали животни, а върху други 8 са представени конници с копия. Предполага се, че изобразените богини са Деметра и Коре, а животните до тях символизират Зевс. Конниците също биха могли да бъдат Зевс или Дионис. Тук се виждат и скитски мотиви в тракийско съкровище. Известни с уменията си на стрелци с лък и организирани в конни племена, скитите били взимани като наемници от съседни народи. Някои учени предполагат, че скитските жени-войни са в основата на древногръцкия мит за амазонките. Оригиналът на съкровището се съхранява в Националния исторически музей в София.